Здравейте, днес ще ви покажа как сами да си направите програма, която да е в конзола и да извежда 5 цифрените числа, всяка цифра от старшата към младшата в редовете отдолу. За да не губим време, предварително съм написал кода. Нека в общи линии го погледнем. Това са таблиците, без които не може. И тук отваряме скоба, в която ще е тялото на самата програма. Задаваме като integer цялостен тип числата n и a. Тук конзолата извежда да въведем 5 цифрено число. Задаваме числото да е не по-малко от 10 000 или не по-голямо или равно на 100 000, защото както вече обясних, ако числото е по-малко от 10 000, ще е 4 цифрено или по-малко евентуално. Ако е равно или по-голямо на 100 000, ще е 6 или повече цифрено. И ако не се изпълнява това нещо, трябва да даде програмата грешка и да спре да работи, да не изпълни правилно задачата, която сме задали. Използвани са циклите while и for, които, както вече обясних отгоре, задават и внимават да не бъде повече от 5 цифри числото, което сме въвели. Всяка една от цифрите, които се въвеждат от редовете отгоре надолу в старша към младша цифра, са зададени на нов ред. В края на програмата трябва да затворим всяка една от скобите, които сме отворили преди това, за да може програмата да работи правилно и да зададем return, което означава, че програмата ще се върне в начало и ще е готова да види следващото ни число и да разпредели цифрите от него. Всеки един ред трябва да го затваряме, за да може кодът ни да е добре написан и програмата ни да работи. Щом нямаме подчертани редове, това означава, че кодът ни е добър и програмата ще тръгне. За да бъдем сигурни, ще проверим като натиснем Local Windows Debugger. Изчакваме докато бъде стартирано. Ето, работи, значи всичко е наред и вече е готово за ползване. Това беше от мен. Благодаря много за вниманието.